Open the grand for the visitors, Alexander Song. Потом я на победител, Петър Костадинов Хасково. Потом я веди от Лизов, Ростин Тодоров, Левски София, Мартин Зафиров Шум. Потом я на категория на 1 килограмма, Мартин Зафиров Хасково, Петър Павлов Линден. Следваща среща като ми две. Генерин Вистов Шум, Рашо Тянов Будишин. Победител с Турков, Ходок на Пазарджик.